Момчета, аз съм Илян Милчо Василев, момчета и момичета, и днес играем на моя игра, наречена Subway Surf. Рекорда ми е 1825, но иначе на един мой приятел на компютъра, нали? Иначе ми 18036 ми е рекорда там. Опа. Добре, нещо ми пише, но сега не мога да чета, заед съм. Много го обичам този магнит, но понякога умираш за него. Може да умреш, но аз много разбирам. Не, че разбирам, те много внимавам на тази игра. Не съм най-добре от Севлиево. Шет. Не съм никак добър, да е малък ми рекорда, ама какво да се прави, нали? Добре, само с мишката се играе. Ако искате да мръднете нагоре или надолу, наляво или надясно, просто как да ви го обясня? Трябва да натиснете и да мръднете и така. Чуквате и мръдвате напред. Ако се изтеглите, може от Замунда или от Арена. Само да пише Subway Surf. Съжалявам много. Не можах, приятели. Минах се рекорда. Да, защото сега, нали, на моя компютър играя, ама съм свъкнал на друг. Уф! Знаете, молете се да успях. Не можах. Ето тук да се взех жито да ям. Добре. Много вкусно. Върви се бед някъде проседи бел. Този полицай ма гони. На компютъра. Аз съм свикнал повече на компютъра. Ей сега я взем. Майко. Върви ми яш газа. Не взех. 108. Пак е нещо. Добре. Те са обувки малко са гадни. Хоп! Но когато се спасяваш, тогава не са. О, мага. Шит! Най-мразя. Ей така, видяхте ли как двата влака минаха? Най-мразя те да ме приклещят. Защото се умирам. Добре, не знам дали ще си мина онзи рекорд на този приятел на компютъра му. Не можах. Нищо. И нямам 1000 лева. Долар ли, пари ли? Последна игра. Не успея, ли? Не успея. Не. Последно. Трябва да забавля малко. Вижте, Спайдермен! Добре, Батман, Спайдермен. Бък! Какво става? Айде! Добре, приятели, това е всичко за днес и чао!